Какво съдържат ваксините? Ваксините съдържат няколко основни типа субстанции. Всички ваксини съдържат антигени на болестотворния микроорганизъм, срещу който ще търсиме защита, убит или отслабен. Срещу него се създава адекватен имунен отговор, който предпазва от заболяване. С други думи, антигените на причинителя на заболяването са основната действаща съставка на ваксините, която осигурява изработване на имунитет. Някои ваксини съдържат и допълнителни субстанции, наречени адюванти. Те са не само носители, но и помагачи. Те осигуряват по-бърз и по-напрегнат, по-дълъг имунен отговор. Други ваксини се произвеждат под формата на флакони, шишенца са това, които съдържат голям брой ваксинални дози, които могат да бъдат приложени на много хора. Точно за това в тях се слагат консерванти, които да предпазят ваксината от замърсяване след отварянето на флакон. Ваксините за бебета у нас са в индивидуални дози. Аз съм работила в началото като млад педиатър с дози, които са в един флакон, и трябва да ви кажа, че ми е било много трудно за 5 бебета да теглиме ваксина от един флакон. Медицината се развива и усъвършенства, медицинската практика. Затова и у нас ваксините за бебета са в индивидуални дози. Тоест няма риска да съдържат консервант. Разтворители обаче имат почти всички ваксини. Това обикновено е физиологичен разтвор или стерилна вода. С тях разтваряме прахообразните ваксини, защото за да бъдат стабилни, те затова са и в сухо вещество. Ваксинални антигени се образуват и на така наречени растежни среди, съдържащи различни вещества, като например дрожди. Това са рекомбинантните ваксини, които са изключително модерна технология и се използва генно инженерство. Там няма причинител вирус, а има само повърхностни антигени. При производството на ваксини се използват и други субстанции, например формалдехид, за да може да бъде убит микроорганизма и да бъде намалена неговата вирулентност, неговата сила на заразяване, и да се запази само неговата имуногенност, така че той да индуцира имунен отговор. Всички тези субстанции биват отстранени от крайния продукт, но могат да останат от тях следи във ваксината в много ниски концентрации, без никаква клинична значимост.